Здравейте, последователи на Мама Чоколейт! За Великден всички правят козунак с шоколад. Аз, защото съм шоколадиер, направих шоколад с козунак. Обратното на всички. Вижте за какво става въпрос. Красота! Абсолютно всякакви цветове съм сложил. Може би има над 20 цвята. Това ще получите в тази красива опаковка. Никой не го е пробвал до сега шоколада. Сега ще го изпробваме. Да видим какво се крие в този уникален шедьовър. Козунак с кисело мляко. С йогурт с кисело мляко. Козунакът е италиански паматоне. Пробваме и казваме дали е вкусен.